Ну, что по времени все таке? Я все говорю, там я сам объясню. Я же после любого поднялся, как ты снял с камеры, ты сички вот такой позирует. Так же. Добре. Шампунь Тео. Нова формула за ослепителен блясък. Има много причини косата ти да губи блясък. Изсушаване. Накъсване. Истинските проблеми изискват истински решения. Новите Тео Ботаникъл са обогатени с подхранващ зехтин. Той прави коса на здрав отвътре и невероятно блестящ отвън. Резултатът е коса с ослепителен блясък. Новите шампуани Тео. За коса блестящо от здраве. Това са Тони, Мони и Тони. Те са деца на известни шпиони. Познават се по шапките с помпони. Имат шарени акордеони и приятели милиони. И най-обичат кремдишите пони. Предпочитаме месо. Насладете се на момента, не мислете за пътната. Медик Сълби на хора, че се грижи за това. Премахва пътната, елиминира мислите, запазва цветовете, придава изискана ума. Медик Сълби на хора, че се грижи 4 действия за перфектно изпиране. Изглеждаш ужасно. Аз не съм ходил с папионка на училище. Бях ексцентричен. Добре ли си? Дали съм добре? Да видим. Преди 6 дни се събудих с непознато момиче в леглото. После разбрах, че това е като четката на годеницата ми, преди на откачение бивш приятел. Той е Ченге. Влязох в апартамента му, за да открадна нещо негово. Това си е зло. Арестуваха ме, но не за това, а за притежание на кокаин. Отгоре на всичко, хванах срамни мъжки. И то от седалката на туалетна чиния. Гадно. Оправих се. Боже, забравих да найма струнен квартет. Дай ми телефона си. Спокойно, всичко ще се оправи. Скарай ще се ожените, а това е най-важното. Тя е... Не започвай, моля те. Да, Джим, тук. Забравих струнния квартет. Разбрахте.